Здравейте! В това видео ще ви представя Top Rent A Car България. Ние сме водеща национална компания за отдаване на автомобили под наем. Една от най-бързо развиващите се на Балканите. През последните години успяхме да се превърнем в предпочитан партньор на глобални резервационни системи, както и на много местни фирми и хотели. Но преди всичко, предпочитана компания за коли под наем от всички вас, нашите клиенти. Нека погледнем сайта на Top Rent A Car. Ще ви покажа как да резервирате автомобил само в 3 стъпки. Започнете резервацията с избор на място и дата, откъдето искате да вземете и върнете автомобила. След натискането на бутона Търсене се зарежда страницата с резултати, където можете да разгледате всички свободни автомобили за желания от вас период. Освен снимки, към всеки автомобил има и подробно описание на включените в цената застраховки. След като изберете автомобил, натиснете бутона Резервирай, за да преминете към последната стъпка от резервационния процес. Тук може да проверите детайлите на резервацията и да добавите екстри. Попълнете своите лични данни и изберете метод на плащане. След завършване на резервацията, на посочения от вас имейл ще ви бъде изпратен ваучер с подробна информация. Ако имате някакви въпроси, свързани с резервационния процес или други услуги на Top Rent A Car, моля свържете се с нас. Благодаря ви, че гледахте това видео. И помнете, това, което прави Top Rent A Car уникален, сте вие, нашите клиенти.